Запознайте се с Свети Георги Нови Софийски, истински мъченик и герой на християнската вяра. Роден през 15 век в България, Георги бил обикновен занаятчия, но неговата непоколебима преданост към Христос го направила изключителен. Когато османските власти поискали от него да приеме исляма, Георги отказал, знаейки, че това ще му коства живота. Той бил подложен на нечовешки мъчения, влачен по улиците, бит и унижаван пред тълпата. Присмивали му се, лишавали го от достоинство, но той понесъл всичко с непоклатима вяра. Един разказ описва как го изгаряли и осакатявали, но духът му останал несломим. Дори когато тялото му се предавало, гласът му продължавал да изповядва любовта си към Христос, вдъхновявайки тайните християни, които били свидетели на неговата храброст. Накрая той приел мъченическа смърт, запечатвайки вярата си с кръвта си. Неговите мощи, съхранени в София, се превърнали в символ на надежда за потиснатите и доказателство за силата на човешкия дух под Божията закрила. Благодарим ти, България, че подари на света светец като Георги. Неговата смелост ни напомня, че вярата блести най-ярко в тъмнината, а историята му продължава да вдъхновява вярващи по цял свят.